Здравейте, приятели! Включвам се на бързичко. Така, дойде времето за нашата дългоочаквана почивка. Заминаваме за 2 седмици на море. Вече съм стегнала багажа и сега дойде време да си приготвя продуктите, които ще нося на нашата почивка. Така, в тази чанчичка, тук ще си ги подреда и ще споделя с вас кои продукти взимам с мен. Това са първо, така хващам ги, двата пробиотика, Acidifilus и Bifidus за спокойно лято. Храносмилателни ензими задължително взимам с мен. Другите продукти сега. Така, това са есенциални масни киселини и течно злато. Те тръгват също с нас на почивка, защото това са от продуктите, които целогодишно ги изпием цялото семейство. Тях също така целогодишно приемаме водорасли афа, коактив триколастрата, зелена енергия. Така, друг продукт, който взимам, това е клетъчна енергия с коензим и задължително коензим комплекс с хром. Това е продуктът, който аз и съпругът ми взимаме всеки ден по една капсулка, особено сега в жегите, изключително полезен за сърцето. Така, супер антиоксиданти, витамин С също тръгват с нас на почивка. Антиоксиданта е много важен, когато се излагаме за по-дълго време на слънце, да предпазва от вредните лъчи. Така, тук още какво? Задължително да не забравя и козметиката на Aquasource. Тук има тоник гел, дневен и нощен крем, околочен. Така, тоник гела задължително след това ще си мажем така с него, ако с нещо сме изгорели от слънцето, за да може да облегчи кожата. Също много добър ефект има кремът за тяло, също много успокоява. И тук задължително любимата мака да ми дава енергия, сила, а също така и за горещи нощи. Това са продуктите, които ще взема тази година на нашата лятна почивка. Споделих с вас. Така, в тази чанчичка ще пътуват с нас. Да сме спокойни, да си изкараме една пълноценна почивка. Това, че заминавам на почивка, по никакъв начин не означава, че няма да бъда на линия. Ще споделям с вас как протича моята почивка, или нашата по-точно. Ако имате въпроси, винаги може да ме търсите, тъй като дейността Aquasource, която развивам, тя може да се развива навсякъде, така че това не трябва да ви спира да ме търсите, ако имате въпроси относно някой продукт или всичко свързано с Aquasource. Аз съм на линия, ще ви отговарям винаги. И това е за сега от мен. До скоро. Очаквайте включване от морето, да споделям с вас как се чувствам. Желая на всички слънчеви дни и много целувки от мен.